Оф, какво да си облека днеска? Чакай да видя, какво имам да правя аз днеска всъщност. Ей, дай да се обада на Малини, докато е време, бе. Я чакай да му звънна да видим. Айди, книги. О, Жизелка? Ало? Е, много ми е приятно да те чуя, професор Малинин. Е, чак пък, професор. Еми да, знаеш, че всички така те наричаме. А, виж сега, обаждам ти се по един конкретен въпрос, който не търпи отлагане. Познаваш ли Лили, най-добрата ми приятелка? И вчера, понеже се видях с Матего... Оня Шашавия. Да, Шашавия Матего. Ма вие двамата така говорите един за друг. И какво става? Да, видях се с Матего и сме много притеснени. Оставим етапа на страна, защото Лили напоследък се държи много странно. И просто смятаме, че трябва да я доведем при теб, защото ти си най-големия специалист. Няма кой друг да ни помогне. Ами виж сега, колкото и да си ми сладка, час мога ти дам чак за следващия месец. О, не, моля те, не другия месец. Нещата са на живот и смърт, аз ти казвам. Не за телефона. Ами виж какво, другия вариант, който мога да измисля, след малко тръгвам и малко работа в мола в ринга. Така че, ако искаш, там може да се видим да пием по кафенце. Да, искам. Айде да се видим. Ей, то това е до нас, тук близо е, да. Айде сега ще се оправя и ще дойда, да. Имам един час свободен. Е, супер, хем ще се видим да пием кафе. Добре, еми хубаво. 2 часа там направо се чакаме. Добре, оправям се, идвам. Айде, чао, в 2 часа там, чао. Е, супер. Дано Малини направи нещата. Е, верно е малко шашев, ама какво пък толкова са? По принцип е готин. Е, то толкова усилия, пък тя сама ми падна в ръчичките. Ще да си погледнем. Така, супер. Добре, давай сега да видя какво да си облека. Защото трябва и да се гримирам. Кой гати, значи всичко в гардероба ми е анцузи, анцузи. Нищо нямам по-така. Как ще отида сега? Верно, че сме приятели и се познаваме, ама чак пък по ланцук не мога да отида. Айде, ще сложа този клин. Лили, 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 какво ми докара до главата? И всички вече просто не искат да чуят за тебе, само аз. Само аз, глупачката. Тя ме гони, аз ще спасявам. Айде сега. Нищо, той Малини ще оправи нещата. О, Малини. О, Жизелка, как сме? Добре, бива, ти какво правиш? Най-би нищо, му правих се по най-бързия начин. Къде си очилата му, професор? В офиса. Ще правим колешка в една професорка, имам и без това нардута системка, така че... Не, просто ме боли главата напоследък. Що така, бе? Не знам, много, много неща се случват и съм супер притеснена. Ако знаеш, какви не бива лици им да ти разказвам. Ми, ай да взем по едно кафе и да ходим да... Да с тебе какво става? Всичко наред ли? Да, работа едно и също, общо свето и така. Върви ли работата? Върви, луди колкото щеш. Верно ли? То той е наред май цяло списка легена вече. Да, тия работите се случват COVID и MOVID и то народи стрещят там. Всичко живо и стрещя. Къде ти е по обърчето, бе? Е, че аз. Аз свикнала така да гледам. Ами аз не съм на работа, бе. Тя е болмейни. Ама като те гледам ти Томите това, бе. Да, мачваме сега. Ай, хвам да пием кафе. И това... А? Еми, сигурно не знам, холестеролът е завишен и още някакви неща, ама другите не ги разбирам много. Това още не излязло. И какво става сега с твоята приятелка? Ох, какво да ти обяснявам, Малини, намерихме една кукла. Барби. А какво? Абе, Барби някакво намери в гората. Ама между другото не беше така хвърнено, а подпряно на едно дърво. И седнало. И нашата вика, ах, какво хубаво Барби. И вика, ще си го кръста. Пак забравих, това я беше кръстила. Касандра. Не бе, Сандра. Сандра, не Касандра, а Сандра. Да. Кръсти си Барби, представяш ли? И какво да ти разказвам? На следващия ден ми звъни. Да съм изложила екстеншени,
за да приличала на Касандра, на Сандра. Искала дълга коса да има като Сандра. Да. И идва в салона и ми носи някакви пирги там. Викам, аз това няма да ти го сложа. Знаеш ли ли, виждал си я, попадали сме в обща компания. Тя е емо. В смисъл, винаги се обличала в черно, такава е била някаква. Да. Сега дойде с изрязана рокличка на сърчица. Розова. Ма не, това е притеснителното, което ми говориш, е нещо шизофрения. Ма то после стана по-лошо. Чакай, не съм, още имам да ти разказвам. Идва по-късно, някъде изведнъж изчезна. Чупи се на някъде. Идва по-късно и викаде да ми слагаш екстеншени. И седи на бюрото там, на стола фризьорски и вика: ей, колко хубаво, вика, си направила салона, вика, че си го бладисала в розово. Е, салона ти последна потива да не потива. Някакъв сивичък така. Да, и все още е, но тя го вижда в розово. Вижда някаква роза, която изобщо не съществува и не е там, и ние казваме: Лили, тук няма роза. И вече с две думи, нали ти казвам. Най-притеснителното беше с сестра ми, ето че това знаеш. Като отидохме от тях, защото много се притеснихме, Ева не ми вярва. Викам, ела да виж за какво става дума. И тая, моля ти се, се затваря в стаята и си говори с куклата, с Сандра. И отделно взе да гони сестра си. И вика, искаш ли Сандра са да ти направи нещо? И аз взех детето с мен, защото просто мен ме беше страх да оставям на Лили. А пък Матего, знаеш го Матего. Да, той си има постоянно някакви неща. Не знам. Това е доста притеснително и как ти кажа, ще ми се добре, ще задействам нещата някъде да ви мъкна по-рано. Това е интересен случай, но лека форма на шизофрения, може би. Лека? Ца, така на пръв поглед говоря, без да прегледам. Но трябва да подготвиш техните и семейството, и брати. Техните ги няма, техните са на екскурзия. Това поне е хубаво в цялата ситуация, че техните са на екскурзия. Защото може би ще се наложи да я хоспитализираме малко. Сериозно? Да, но човек, по думите ти това, което ми говориш. Той, ма те го вчера искаше да я праща в нека Луково ми там, някакво такова, в лудницата. И аз викам, чакай малко, викам, дай първо да говорим с Малини. Ами, докато няма погледна, смисъл това само догадки и говоря на слабо. Добре де, обаче аз те питам като специалист. Нормално ли е нещата да станат така от днес за утре? Е как не, като тя беше напълно нормална, смисъл аз всеки ден с нея. Трябва да е преживява някакъв много силен стрес, за да превърти. Не е преживява стрес, просто намери тъпата кукла. Някакво, чакай да се върна с някакви такива детски спомени. Ма какви детски спомени? Това да си правиш въображаем приятел, това е типично за дете на 3. Аз ти говоря, че тя си говори с куклата. Казвам, че докато не я погледна и не... И казва на мен и на сестра ми. Сандра каза, че не ми гледате добре. И ни гледа супер страховито. Побиват ме тръпки от нея. Виж са, бъди готова и ти, нали са трябва да сте до нея, но и може би ще се наложи малко хоспитализация. Добре, кажи ми кога можем да го направим това да се видите. И чай да погледна графика, но видя най-рано какво може да се случи. Ще вмъкна тази неделя и сега 12-ти. Това е. Идеално, мали. По-рано не мога ти свърша работа. Страхотен си, но съм ти благодарна наистина. Няма за какво. Ще черпа нещо, супер благодарна съм ти. Няма, ще ти даш на една вечери, ще се разберем. Вечеря? Да, обаче аз бързам, защото следващата ми пациентка след малко беше ми много приятно, че те видях. Много ти благодаря. Хайде, добро. Чуваме се в неделя, да. Съм при тебе с нея. Неделя 12:30 ви чакам. Само с нея ли да дойда? Селата там, вземи брати си пак, защото той е част семейството. Ако мога, ще го взема. Ако го хвана, ще го взема. Не знам. Да, защото все пак нали, трябва да има някой, който да, ако нещо се наложи, да подпише документи и така че трябва да има някой роднина. Добре, 12:30 в неделя ви чакам. Чао. Благодаря ти, чао. Чао. Какво ще права с тая Лили? Ех, добре, че беше Малини. Направо супер приятел е. Макар, че това накрая беше супер странно. Вечеря? Аз и Малини на вечеря. То да няма някакви мераци към мене, бе. Не.